Здравейте! Текат вече летните месеци и вероятно за повечето родители става актуална темата, свързана с детската градина. Аз съм Аня Коцева, психолог и психотерапевт, и тази вечер ще се опитам да отговоря на някои ваши въпроси по темата в лекцията «Детската градина – удоволствие или кошмар за децата». Със сигурност постъпването в детско заведение, особено когато е за първи път, по степен на стрес може да се сравни с момента на раждането. Тогава, когато условията, в които се е развивал и функционирал индивида, предстои да бъдат изцяло променени. Затова родителите е важно да съпътстват и да асистират този процес, за да не се стигне до момента на кошмар, тъй като всички биват замесени в кошмара. Със сигурност такъв би бил за децата и за родителите. Какво могат да направят родителите, за да се мине плавно през етапите на този процес и да се стигне до момента на удоволствие? Когато предстои постъпване в детско заведение, това обикновено се случва лятото, добре е децата да бъдат около месец-два предварително подготвени. Като начало може да им се говори за това, след това да придобият е добре визуална представа за това, което им е говорено, и накрая да се случи това, за което децата толкова време биват подготвени. Като начало, родителите могат да започнат да споделят своите положителни очаквания от това, че детето пораства и му предстои вече да постъпи в детска градина, така както мама и татко ходят на работа, или както на мама предстои да тръгне на работа, ако става въпрос за майка, която до момента е отглеждала своето дете вкъщи. Независимо на каква възраст е детето, то ще чуе и с многократните обяснения и повтарения ще придобие някаква представа за това, което го очаква. Ако възрастните родителите имат своите опасения за детската градина, сградата на детската градина, отношението на преподавателите и възпитателите там, то в никакъв случай не бива да споделят това със своето дете. Естествено, не е добре и да се създава само една идеалистична картина за детската градина, като например родителите не могат да обещаят и да гарантират на своето дете непременно учителката да бъде добра, мила, много гушкаща децата. Затова е хубаво само общи неща да бъдат споделени, но да бъдат точни, като например това, че детето ще бъде водено сутрин от мама или от татко, може и от двамата родители. След това там всички деца ще закусват, след това ще играят заедно, ще се занимават с различни интересни неща. Ще има много играчки, някои от които детето може само да ползва и да играе с тях. С други е добре да играе с другите деца. Някои деца ще вземат неговата играчка след това да поиграят. То ще вземе, ако децата позволят, играчките на другите. Но важно е да се подчертае, че там децата правят нещата заедно. Също така след това е добре да се обясни, че на обяд, след като ядат, децата лягат и спят. Това е един много важен момент, тъй като до тогава децата са спали в къщи сами, а сега ще им предстои нещо различно. Да спят в по-непозната обстановка, заедно с други деца. Важно е да се сподели и това, че след като станат от сън, децата ще ядат, ще играят и мама и татко ще дойдат да ги вземат и да се приберат заедно всички в къщи.
Ако периодът на адаптация, който родителите предвиждат, е около седмица или две, децата да престояват няколко часа, обикновено до обяд в детската градина, това отново е хубаво да бъде споделено с детето. Като начало може чрез различни играчки да бъде разиграван този процес, как Мечо, например, му предстои да отиде в детска градина или в детско заведение, как Мечо се подготвя за това, купуват му се нови дрешки, например, купува му се нова раничка. Нали, Мечо очаква с нетърпение, мама и татко също се радват, че Мечо вече е пораснал. Нали, момента може да бъде разиграван през различни вариации, в зависимост от това каква е любимата игра или любимите играчки на самото дете. След като то свикне с тази представа, която родителите дават на детето, хубаво е да се направи маршрут, който да минава покрай детската градина, когато детето се разхожда, за да може то да се запознае визуално с сградата, съоръженията, които са в двора. Ако децата са навън, добре е да може да има по-близък контакт с тях, евентуално да види учителките, които са при децата, как взаимодействат с тях, какво се случва. И е важно отново да се обяснява на децата това, което наблюдават и как те ще участват в този процес. Добре е да им се даде и някаква идея за време, защото на тази възраст децата не разбират много от един месец, два месеца. Добре е да се въвеждат, когато се говори за време, да се въвеждат някакви граници чрез събития. Като, например, ние сега ще отидем на море и след като се върнем от морето, почивката, тогава мама и татко ще започнат да те водят в детска градина, заедно с другите деца. Хубаво би било, ако има деца от квартала, които заедно ще посещават детското заведение, те да се запознаят предварително, родителите да направят така, че децата да се запознаят предварително, да имат някаква представа един за друг на детската площадка, така че да им бъде по-лесно и прехода да бъде по-плавен. Разбира се, че за децата, които са посещавали детска ясла, например, този преход е много по-лесен, защото в много случаи дори яслата се намира на територията на детската градина, пораствайки или преминавайки вече в група от детската градина, децата имат свой кръг от приятели или от познати други деца, с които са общували. Обстановката, сградата им е позната, пътя им е познат, съоръженията са им познати и това със сигурност улеснява преминаването вече на следващия етап – детската градина. Когато обаче е за пръв път, родителите е добре да са подготвени за това, че колкото и да са създавали впечатление на своето дете, да са го запознали с обстановката, дори учителката да познава, детето може да се чувства наистина стресирано, когато постъпи в детското заведение. Особено ако това е дете и става въпрос за дете, което до момента е израствало само в домашни условия, без братя и сестри, може би първо дете, не му се е налагало да споделя вниманието на възрастните с други съперници, други деца, които му се явяват съперници. Детето може да се почувства изплашено, стресирано, обидено от това, че не получава достатъчно внимание и да се почувства недостатъчно обгрижвано. Това при различните деца може да бъде изразено по различни начини.
Със сигурност родителите познават начините на реакция на своето дете и от промяната им могат да съдят за това, което то преживява. През този период е важно да се отбележи също, че ако раздялата е първа и за детето, и за родителите, особено за майката, ако го е отглеждала в къщи до настоящия момент, разделата може да причини негативни преживявания не само на детето, но и на самата майка. Майките могат да тъгуват, да се чувстват неспокойни, тревожни, да изпитват чувство за вина също така, че причиняват този голям дискомфорт на своето дете и то плаче, когато тръгва на детска градина. Защото някои от децата, имайки добра подготовка предварителна за детското заведение, отиват с голямо нетърпение и с любопитство. И там е възможно да се срещнат с някои фрустриращи фактори, като, както вече споменах, това да не са центъра на внимание, това да другите деца да искат да му вземат играчката, това да не го допускат първоначално в своите игри, това да има нужда от гушкане, точно в момента да не му бъде осигурена и много други неща. И децата могат да се стъписат, след което да откажат да ходят на детска градина. Това може да е съпроводено сутрин с много сълзи, много плач, може да се стигне до истерия, дори от нежелание и от отказ. Някои деца реагират на телесно ниво, като се появяват различни телесни симптоми, като това да ги боли глава, да ги боли коремче. Някои деца започват да им се гади, може да стигне до повръщане, до вдигане на температура и всичко това под наблюдението на майката, която може да стане все по-тревожна и по-тревожна за това, че е причина да се стигне до там с нейното дете. Понякога родителите, когато не са запознати с възможните проблеми, с които децата се срещат в детската градина, е възможно да решат, че за детето им не са положени достатъчно грижи или че възрастните левичките и учителите там не си вършат достатъчно добре, достатъчно компетентно работата и затова детето се чувства стресирано и изплашено. Хубаво е, ако имат такива подозрения или така споделят помежду си тези свои нагласи, това да не става в присъствието на детето. Каквото и да имат възрастните за обсъждане, е добре, след като детето заспи или когато то не е с тях, тогава да споделят своите опасения и е добре да проверяват нещата наистина, да говорят с учителите и преподавателите за това как се чувства тяхното дете. Понякога родителите са много учудени, когато учителките споделят, че плача на децата продължава само докато родителя го оставя и родителя е там, след което детето започва да играе с другите деца, адаптацията му е нормална, послушно е, нали, изпълнява нещата, които се изискват от него, спи, яде и всичко необходимо. Затова е добре да се знае, че децата така индуцират своето чувство от чувството на родителя. Ако майката, която води детето, се чувства тревожна, чувства, че не може да си тръгне, иска да остане по-дълго с детето си, чувства се виновна за това, че му причинява неблагополучия,
Детето усеща това и то също иска да бъде, разбира се, с своята майка. То може да се вкопчи в нея, да не иска да я пусне и това за майката да е сигурен знак, че останалото в детската градина е нещо чудовищно за нейното дете. Хубаво е, когато предстои постъпване в детско заведение, да се направи по възможност един график, в който бащата в началото да води детето. Не защото бащите не обичат своите деца, но по-често, по-рационално приемат това, че детето е пораснало и му предстои един нов етап в живота, като постъпване в детската градина. Бащата може да не се поддаде на детския плач, на вкопчването, да убеди своето момче или своето момиченце, че това е редно така да се случи, да си тръгне и детето да остане да играе с другите деца. Хубаво е, когато се договарят с детето какво се случва и кога родителите идват да го вземат, това по възможност да се изпълнява. Тъй като децата нямат времева представа, добре е това да бъде чрез събития, които случки или нещата, които се развиват в детската градина. Като например, ако в началото адаптацията е от няколко часа само и детето се взема от детското заведение преди обедния сън, да му се каже: дали ще отидеш, ще закусваш, ще играеш с другите деца, а след това ще обядваш и мама, татко, баба или който взема детето ще дойде да те прибере и ще бъдеш в къщи. Хубаво е, когато се каже мама или татко, това наистина да бъде мама или татко, защото децата очакват това да се случи. Ако родителите нямат възможност да го изпълнят, по-добре е да не го обещават и това важи във всяка една ситуация и във всеки един случай. Особено в тези, в които детето се чувства малко или повече изоставено, може да се почувства и по този начин, разбира се. И затова, ако забележат родителите, че детето им става по-дистанцирано, по-мълчаливо, не иска да споделя с тях или дори може да стане агресивно към родителите си, тогава когато постъпва в детска градина, то това може да означава на езика на така невербалното изразяване: сърдит съм ви, обиден съм ви, гневен съм ви за това, че ме оставите, за това, че не правите така, че аз да си бъда в къщи наистина. Добре е с децата да се коментират отново и отново тези неща, като не бива обаче заради това, че на родителите им става мъчно или че се притесняват, че детето страда, няколко дни да си го оставят да си постои в къщи, след това отново да тръгва. Трябва да си има предвид, че това е по-лошия вариант за детето. Когато има правила и се знае, че те се спазват, с много грижа и любов може да се обяснява на детето какво се случва, но е добре да има едно постоянство, за да може да свикне детето от една страна, от друга страна да знае, че няма вариант как да се променят нещата. Тъй като е възможно цялото му поведение, както стана дума и на телесно ниво, да е насочено към това да откаже родителите да водят детето в детското заведение. Възможно е също така, и това е добре да се знае от родителите, в периоди, в които има прекъсване от редовните посещения на детската градина, като ваканции, боледувания, децата дори преди това вече да са свикнали, добре да са се адаптирали, да имат приятели, да откажат да ходят и да се налага един нов адаптационен период. Това е нормално да се случва,
И тъй като вече веднъж са имали опит с това, родителите могат отново да повторят същите неща, които се свеждат до това да се говори с детето, да се обяснява колко мама и татко са радостни от това, че той е вече пораснал и може да му се гласува доверие, да ходи в детска градина, от това, че както мама и татко ходят на работа и това е тяхното задължение, така и малки човек вече има своите отговорности и задължения да посещава детската градина. И както мама и татко не могат да отсъстват без причина от своята работа, така и децата не бива да отсъстват от детската градина, защото това е нарушение на правилата. Добре е да има един непрекъснат диалог с учителите, възпитателите в самата градина. Като казвам непрекъснат, не е нужно да се досажда непрекъснато на възпитателите и преподавателите там, но е добре от време на време родителите да се интересуват по-подробно какво се случва с техните деца. Друг момент, в който могат да се открият някои симптоми, свързани с така страданието и най-добрата адаптация на децата към детската градина, е момента на регресия, който в началото може да е нормален етап на съпротива и нормален адаптационен етап. Но ако продължи много дълго, тогава вече наистина трябва да се разбере какво се случва. Какво имам предвид? Признаци на регресия могат да бъдат, ако детето след като е свикнало да ползва, да не ползва вече памперс, тръгвайки в детската градина или след малък период след това, започва отново да се напишква, започва да смуче пръста си, например, или започва да говори малко или повече по-бебешки. В началото не бива да се така сериозно реагира и заплашително реагира от родителите на тази симптоматика, защото, както казах, това може да е един нормален адаптационен етап при децата, този регрес, но ако продължи няколко месеца, значи може около месец да продължи, но ако продължи повече от месец, добре е наистина да се разговаря с учителките и да се види какво може да се промени или какво може да се направи, така че децата да се чувстват по-удобно и по-комфортно наистина. Ако децата имат баби, например, които биха могли да се грижат за тях и те непрекъснато задават въпроса защо баба не се грижи за мен. Хубаво е отново да се обясни това, че баба има своите задължения и нещата, които тя прави, са важни за нея, както за детето е важно детската градина, контактите с приятелите, игрите и заниманията с учителите и съответно с самите играчки. Не случайно споменавам бабите, тъй като много често те са един предпочитан вариант за отглеждане на децата до училищна възраст, особено ако бабата така е изцяло насочена към обгрижване на внуците, може да се случи така, че наистина децата да останат вкъщи и да бъдат отглеждани в домашни условия. Това, разбира се, в никакъв случай не е лошо. И разбира се, че на децата обаче отново ще се наложи да минават през адаптационен период тогава, когато постъпват в училище. Както знаем, колкото са по-малки, децата по-лесно приемат и са по-адаптивни към условията на средата, особено ако са поднесени по един подходящ за тях начин. Какво дава детската градина за детското развитие?
Както споменах вече, тя е един еквивалент на социума, в който децата, посещавайки детския колектив, децата се учат най-вече да общуват, учат се да развиват различни свои умения, като определени лидерски качества, определят своята роля по-нататък, която ще се развиват и утвърждават. Възможно е това да се случва и на детската площадка, разбира се, но по-лесно, по-бързо и по-удобно за децата е да се случва в самото детско заведение. Често става така, че тръгвайки в по-голям детски колектив, децата започват да боледуват по-често. И това също е понякога причина родителите да се откажат да водят детето в детското заведение. Част от педиатрите знаят и са на мнение, че по този начин се укрепва имунитета на децата, когато минават през различни заболявания, индуцирани от някакви вируси или от други деца, но понякога боледуванията наистина могат да бъдат и да станат доста тежки. И в такъв случай отново трябва да се насочи вниманието към психологическите фактори и към това, ако детето до тогава не е боледувало тежко, защо сега се случва това? Защото определено една болест винаги може да насочва вниманието към душевно страдание, към отказ на децата да посещават детското заведение и начин да кажат на родителите си: аз имам нужда от вашите грижи и искам да насочите вниманието си към мен. В такъв случай, как родителите да се ориентират какво наистина се случва с тяхното дете, особено ако детето е от тези, които не споделят особено или са по-неосъзнати за това, което преживяват, което е нормално, разбира се. Играчките на детето, насочвам вниманието отново към това, са един много добър диагностичен начин за родителите да разберат какво се случва с тяхното дете. Любимата играчка на детето е тази, с която то обикновено се идентифицира и за това тя може да бъде използвана, така че да не се говори персонално за самото дете какво се случва с него, а да се прехвърлят събитията върху определената играчка. Като например, Мечо сега е болен, той сигурно е тъжен, сигурно му е мъчно за мама, детето потвърждава или отхвърля подобни предположения. Разбира се, Мечо обаче ще се оправи, ще ходи отново при другите животни в горската детска градина. И тук детето може да се намеси с потвърждение или отказ съответно и може да се разработи някаква ситуация, в която детето се чувства дискомфортно. Като споменах за играчката, любимата играчка, ако децата имат такива, то в психоаналитичната теория се приема, че когато предстои нов етап в развитието на малкия човек, е хубаво да има така наречения преходен обект. И тази любима играчка може да изпълнява ролята на преходен обект за детето, когато то тръгва в детската градина. Добре е да се разговаря с учителите за това да не му я отнемат веднага, а процесът да бъде плавен и това да се случва постепенно. Трябва да се държи на фокус, разбира се, и да се има предвид, че играчките са общи в детската градина. Някои от децата носят лични играчки,
Но другите деца биха искали също да поиграят с тях и е възможно да се получат някои недоразумения. Затова с детето може да се разиграват ситуации, в които то носи своята любима играчка, докато е в детската градина и оставя в шкафчето, може да ходи при нея съответно. Но ако детето откаже това да се случва, добре е поне първата седмица или първите няколко седмици тази играчка да бъде с него наистина. Ако детето е много привързано към майката и изпитва много големи трудности да се отдели от нея наистина, то е добре в началото да има някакъв неин дребен предмет в себе си. Детето да носи в себе си такъв предмет, като например, кърпичка, шноличка, нещо, което наистина да му напомня за майка му. Това може да дребно нещо, което може да бъде поставено дори в неговото джобче и да му носи сигурност и усещане за топлина и да може то да направи тази връзка между дома, майката и детската градина съответно. Периода за адаптация преди постъпването в детска градина може да се използва и за това детето да свикне с някои от правилата там, тъй като това е една важна норма и в детската градина се държи на това децата да изпълняват тези правила. Какво включва това? Това включва, разбира се, ако до тогава не е махнат още памперса, детето да се научи да ходи до тоалетна в гърне. Съответно, това е едно от правилата. Друго правило е, може би, да се храни в точно определени часове с определено меню, за да се чувства по-сигурно, постъпвайки в детската градина. Също така, следобедният сън е добре да бъде съобразен с времето, в което децата в детската градина спят. Обикновено с това няма наистина проблем. Ако детето е гледало много телевизия, до този момент добре да се намалят предаванията или да се ограничи постепенно времето, което то гледа телевизия, така че да му е по-лесно в детската градина, тъй като там децата се занимават с други неща. Нали, хубаво е и тези други неща да се разберат, тези занимания, какво включват, за да може да му се предлагат различни подобни материали и то да придобива визуална и реална представа за работата с тях, за да не се стресне, за да не се изплаши, когато му се даде пластелин и се изисква от него да моделира някакво фигура или дори топчица да направи, а то не е виждало до този момент такъв материал и не може да смята, че не се справи добре съответно. Добре е предварително да се говори с учителките от самата градина за изискванията, за да могат родителите да се чувстват малко по-спокойни в това какво се изисква за подготовката на детето за постъпването в градината. Разбира се, че децата не могат да бъдат перфектни и не е нужно да се пренавиват родителите в това, че непременно трябва да изпратят своите деца прекалено подготвени и свикнали вече с правила, с начин на общуване, с хранене. Това, разбира се, не е необходимо да е много стриктно, но е добре като един начин за подготовка наистина. Какво се случва с детето, попадайки в детския колектив? Вече говорихме за това, че е възможно, ако детето до момента е посещавало детска ясла, то да се чувства по-спокойно, да има изграден вече стил на поведение и на общуване
с другите деца, така че да му е по-лесно да се впише в детския колектив съответно. Но ако за пръв път попада, вече зависи от характера на самото дете, от начина по който то е възпитавано съответно. Ако детето е по-общително, разбира се, че това ще се прояви и в самата градина, ако винаги така е било инициатор на игри и другите деца са го слушали, възможно е или почти сигурно, че в детския колектив в градината детето ще се опитва да налага своите правила и ще изисква от другите да ги следват. По-трудно би било, ако детето е срамежливо и не е общувало много с други деца. За него би било доста фрустриращо да попадне в такава среда, където има много деца, където е възможно да има конфликти между децата заради играчки или по други причини децата да се чувстват некомфортно и неуютно. Затова подготовката на по-срамежливите, по-затворените деца може да включва и това да ги събират родителите предварително децата на детската площадка или с деца на свои приятели, за да могат да свикнат с общуването и с това да стоят по-дълго време в присъствието на други деца. По какво друго могат да забележат родителите, че с децата нещо се случва, ако те не говорят за своите преживявания, но родителите забелязват, че са станали по-мълчаливи, по-свити, по-дистанцирани. Съответно, детският сън е много добър начин да се забележи или да се обърне внимание на родителя какво се случва с неговото дете. Възможно е в първоначалния адаптационен период детето да започне да се стряска на сън, да става дори да казва не искам да ходя, да има някакви моменти на отрицание. Това би било сравнително нормално, ако продължи в рамките на около месец, обаче ако продължава 2-3 повече месеци, тогава наистина нещо се случва с детето, което предизвиква тревога, по-голяма тревога в него, и ако родителите се чувстват затруднени, а учителите също няма какво да споделят, добре би било да се потърси помощта на специалист, детски психолог, който да помогне на родителите да се чувстват по-ориентирани, защото, както споменах, този момент на който е свързан с раждането на децата за социума, той не е лесен и за родителите, и наблюдавайки своето дете тревожно и чувствайки се невъзможност да му помогна, това може да вдигне много тревожността на родителите и съответно да се задвижи онзи омагьосан кръг на индуциране на тревожност, неприятни преживявания, страхове и други подобни, до които наистина не е необходимо да се стига тогава, когато се направи консултация със специалист. На въпросите, които имате, аз мога да отговоря писменно. За тази вечер приключвам с темата, като се надявам да съм ви дала някои отговори наистина на вашите въпроси. Пожелавам ви прекрасно лято и до нови срещи!